Военни самолети на САЩ кацат в София и всички питат, какво става? Това е летище София. И това се случва сега. Американски военни самолети, танкери за дозареждане във въздуха, тежки транспортни машини са разположени на летището Васил Левски. Официалната позиция? Част от дейности по усилена бдителност на НАТО. Обучение и логистична подкрепа. Но хората виждат нещо различно. Повече техника, повече движение, повече въпроси. Защо точно сега? Съвпадение ли е с растящото международно напрежение? И защо информацията стига до нас едва след като снимките вече обиколиха социалните мрежи? Нека бъдем ясни. Няма официални данни за военна операция. Но когато бойни и логистични самолети се появят на цивилно летище, е нормално обществото да иска прозрачност. Това не е паника. Това е въпрос. Ти как го виждаш? Нормална съюзническа активност или нещо по-сериозно? Напиши мнението си. Сподели видеото, за да чуем повече гледни точки.